Не, не. Не се пашете. Не съм заразна. Не е вирус. Имам алергия към слънцето. Като съм била на година, година и половина, майка ми ме забравила в количката. В градската градина. Е, как така? Еми, ей така. Забравявам. Отишла да си купи лимонада и се заприказва с лимонаджията. И от дума на дума да вземе да се влюби в него. Цял живот е така. Колко съм дебила, за да спреш да лъжеш. А ти не. Сега обаче ще те пребия. И всичко заради баща ми. Той отиде в Испания уж да пасе кози. Пък да вземе там да се забърка с някакви, дето пренасли наркотици от Венецуела ли, от Колумбия ли. Полиция! На земята! Полиция! На земята, лягай! На земята да те видя, бързо! На земята! Ние с Миро се обичаме, ама... Какво? Не смеем да кажем на как. Ходя при него тайн и... Ей, така като ме хване за ръцете, нали се сещаш? Отвори ми! Как може да се извъдиш такава курва? Да те убие човек е малко. Аз не съм ли ти дете? Ти не си дете, ти си изурд. Защото лъжиш. Лъжа, курва. Не съм спал с нея, излъгала ми. Тя може да е излъгала, ама аз не съм се излъгала. Всичко видях. Цялата истина знам. Ако някой тук не казва истина, това не съм аз.